Мамула в акция! Добро утро, драги зрители! Отново имаме рън. 150. Мястото е ясно. Рибата не изглежда малка. Ще видим какво ще излезе. На какво удари? На 2,20 сурси на динамит. И не вътре мога. Вадим ги от 300 метра. Няма да стане лесно работата, ама... Моля, ще на пауза. После ще Но продължим. ние не бързаме. Ето. Почти пристига от 300 метра. Но вече като усети плиткото и гледай от нас на земята. Гледай. Опа! Каза се. Пали аванса. Чакаме го тук, готови сме кепа, водата. И може да влезнем да разпъваме. Има върица отвънка, сме само двамата, няма луда работа. Ще заоправим. Маму карат пешки. Какво яко напълвани. Чакай, няма да... Такъма? Какъв е такъма? Такъма комбирик с втори номер кука на Fox. SS ли беше? Това беше. Оп, аз. Голям е, хубав. Голям е, аз ми се вижда, че е голям. Добре, добре. Уху! Спирам да го кепвам. Айде. Уху, тутмак.